се коват съдби. Тук млади българи се вличат, свобода или смърт. Тук започва пътят към безсмъртието. Майко, часът дойде, пътят ни зовее. След няколко дни, ако стираме с Радецки на българска земя, Балкана ще чуе нашите клетви за свобода. Сине, отдавна знам, че този ден ще дойде. Знам, че няма как да те спра. Как бих могла? Но в тази вода не става. В сърцето ти гори същия пламък, който гори в моето сърце. Майко, ние ще победим. Народът ще се надигне, ще ни последва. България ще бъде освободена. Знаеш, че този ден ще дойде. Деня, в който ще изпратя сина си и другите като него на бой. И няма да ги видя пак. Но каква майка съм аз, ако ви спра? Каква българка съм аз, ако ви кажа да чакат? България не ще свобода в подаяние, деца. Свободата се извоюва с кръв. Тръгнете с благословиите ми и знайте, който се върне преди победата, няма място в дома ми. Майко, ти ми даде живот, но сега ми даваш нещо повече. Честта да умра за България. Аз знам, че ако падна, ти няма да заплачеш, няма да се огънеш. Ти ще носиш скръбта си, като знаме. Аз няма да се върна, майко, докато земята ни не е свободна. На 16 май 1876 година Христо Ботев и неговите четници, преоблечени като обикновени пътници, се качват поетапно на парахода Радецки. От различни пристанища по Дунав – Бекет, Коравия, Турно Магореле и Гюргел – се качват 205 души, събрани от всички краища на България. Докато параходът плава, сърцата им бият в един ритъм – ритъма на свободата. На 17 май по обяд Ботев дава знак. Четниците вадят оръжия, превземат парахода и застават пред капитана. Ботев казва: „Господине, аз съм български войвода. Водя чета в България да умре за свободата й.“ Капитанът се прекланя пред смелостта им. Радецки завива към Козлодуй и към безсмъртието. Братя! Не сме вече сенки в нощта. Не сме бегълци. Не сме роби. Днес България гледа към нас. Нека освободим или да паднем в нейно име. Море се не вдигат душите ни. Народът си стане в утериво. А ние не можем повече да мълчим. Всяка сълза, всяка рана, всеки удар на къмшика на нашите братя. Това ни води към един единствен избор. Боят иде. Който падне в бой за свобода, той не умира. Ура! Започва хаотична битка. Турските войници внезапно се нахвърлят върху Ботев и четата му в един миг всичко около тях избухва. Пистолети и пушки изстрелват с оглушителен звук, като гръм от небето. Всеки удар е болка, всяка крачка жертва. Юнаци! Българът ни зове! Свободата няма да дойде даром! Ще я вземе с кръвта си! Четниците на Ботев се сражават със сърцата си, без да се обръщат назад и не отстъпват. Очите на турските войници са пълни със студена решителност, но сърцата на българите горят с непокотима вяра. Чува се изстрел, Ботев пада на колене, но сърцето му продължава да гори огън, който не може да бъде угасен.
Четниците продължават да се бият, съпротивлявайки се до край. Ботев вдига глава за последен път, но пада. Четниците коленичат и покриват тялото му със знаме. Браво! Баба Тонка стоеше пред печката в малката си къща, когато вратата внезапно се отвори. При нея влезе млад, едър мъж с окървавена униформа и уморен поглед. Очите му не казаха нищо добро. Майко Тонке, Ботев падна. Той е мъртъв. Баба Тонка взе писмото, стисна го в ръцете си. Очите й се насълзиха, но не падна нито сълза. България ще помни Ботев, ще помни Васю Нац. Днес една звезда угасна, но пламъкът ти ще гори завинаги в нашите сърца. Баба Тонка даде синовете си за свободата на България. Христо Ботев падна, но остана безсмъртен. Днес, когато почитаме 3 март, нека помним, че тази свобода бе воювана с кръвта на великите ни предци.
Да. Посвещава се на всички, които някога някъде са прежалили себе си в името на България. Поклон!